За такъв резултат е много трудно да се коментира. Каквото и да говорим, аз го казах и при 4 дена, че ако не спечелиме днеска, при всички положения, това е трагедия за нашия футбол. И за националния отбор като цяло. Къде е причината? Къде е за всичко? Ами, сега веднага след мача да се правят някакви генерални изводи е много трудно. Лично моето мнение е, че, което го казвам от доста време, че горе-долу това са ни възможности. Явно ни липсва достатъчно класа, за да побеждавам. Решение ли оставка? Ами тя е факт, по принцип вече. Вижте какво, това е една най-нормална и достойна... Какво да ви кажа и как да я коментирам? Аз ако бях на него място, ще да реагирам по същия. Това един от най-нормалните начини да се свали в този момент напрежението от футболистите и от отбора е на промяна на тренерския пост. Най-нормалното нещо. Господин Шираков, вие като директор на националните отбори ще трябва да търсите нов треньор сега. Има ли... Не, това ще го оставим на президента на футболния съюз да ви кажа. Аз дойдох с мисълта, с идеята, с най-доброто желание, каквото мога да помогна на тези момчета и на отбора като цяло и също така и на тренерското ръководство. Явно, че след като губим от Черна гора, и аз също не съм се справил, така че не вярвам да продължа да изпълнявам тази функция. Треньор ли беше най-големият проблем на отбора? Не, според мен не. Според мен, още един път казвам, най-нормалното нещо в футбола в такива ситуации е оставката или смяната на треньора. Господин Сираков, кога ще сменяме? Треньори бяха Боян Марков, Христо Стоишков, сега Станимир Стоилов, а футболистите са едни и същи. Може би трябва да се смислим и за това. Ами, аз не трябва и не искам като други хора да изземвам функциите на следващия треньор на националния отбор. Той като дойде ще се реши и ще прецени с какви футболисти и кои футболисти ще използва се. Много ще е нетактично от моя страна. Очаквахте ли повече от тези футболисти, когато взехте? В интерес на истината винаги съм вярвал, че могат повече. Също така, да ви кажа честно и днеска, като гледах матча, не ми се струва нормално да загубим този матч. Но в футбола резултатите са водещото нещо, така че след като няма резултати, явно не сме си свършили добре работа. Аз трябва да си я подам на себе си и да си я гласувам после в изпълком. Няма да кой да подаде? Ами на изпълкома мога да я подам.